Аз съм Тодор Петков, областен управител на Пловдивска област. Заедно с вас от 2005 година до сега управлявахме Пловдивска област. Защо заедно? Защото благодарение на вас, на хората от региона, които ми показвахте проблемите, привлякахме 150 милиона лева за изграждане на пътната инфраструктура в нашата област. За 4 години обновихме 400 км пътища в региона. Построихме мостовете на река Марица в Стамболийски и река Белишка. Стартирахме проекта за водоснабдяване от язовир Въча на 6 общини в нашата област и от това ще се ползват около 500 хиляди жители. Изградихме нов терминал на летище Пловдив. Предстои да пуснем завода за преработка на битови отпадъци край Шишманци. Гласувайте за областния управител. Той е човек с качества, който му дава възможност да управлява и наистина човек, който е задължително за един управленец. Подкрепете Тодор Петков. Благодарение на него стартирахме изграждане канализация на селото. Асфалтирахме няколко улици и извършихме генерален ремонт на читалищната сграда. Тодор Петков е човек, на който може да се разчита. Той е на годините на баща ми, но мисли като мен. С него мога да говоря, затова го харесвам. Тодор Петков не е човек от моята партия, но е човек с качества, човек, на когото може да се разчита, държи на думата си. Много хора, като заемат висок пост, забравят за приятелите си. Тошо не се промени. Остана същия, нашият приятел, моят приятел. Като един от вас не отстъпих от две неща – да спазвам закона и да защитавам обществения интерес. Затова се и противопоставих да бъде отнет от държавата двореца Кричим и да остане в полза на народа.